Възстановяване на местните структури на ВМРО в Мездра и Роман, както и на младежката организация във Враца, учредяване на нови структури в селата Зверино, Вировско, Крушовица и Войводово, създаване на дамски клуб Вратица, участие на третия редовен и на четвъртия извънреден конгрес на партията. Тези са най-важните организационни дейности, реализирани от ВМРО БНД през периода 2007-2010 година, подчерта в отчетния доклад председателят на областния комитет на войводите Красимир Богданов. В момента ВМРО разполага с 24 местни организации във Врачанско и е представена в 9 от 10 общини в областта. Добра оценка заслужава представянето на комитите на местните избори през 2007, на които те получиха 700 гласа повече в региона в сравнение с 2003. През настоящия мандат ВМРО има 5 общински съветници и 2 кметове на села, а с подкрепата на войводите бяха избрани още 2 кметове. Очевидно е, че на територията на Врачанска област всичките ни структури са обединени от желанието да стават все по-силни, все по-силен фактор в местния обществен и политически живот. И същевременно това, което е най-хубавото от всичко е, че в Врачанска област има разговор не само регионален, но и национален. Тук хората се вълнуват от това, което се случва в центъра на българската политика, от това, което се случва в София, това, което се случва в Македония. Врачанските структури на ВМРО са едни от най-активните в работата с българските общности зад граница. В изнесения доклад стана ясно, че всъщност председателят на ВМРО в Мездра, Красимир Тодоров, е един от хората, които работят най-активно за създаване на българско училище за българското малцинство в Албания, в Тирана, в столицата на Албания. Така че впечатленията ни са изключително добри и общо взето се надявам и аз и останалите членове на ръководството на ВМРО в следващите няколко месеца и въобще в следващите година и половина-две организациите тук наистина да закрепнат още повече и ВМРО на територията на Северозападна България да се превърне в един достатъчно силен фактор за възможностите, които в момента има. На конференцията бе избран нов 11-членен областен комитет с 3-годишен мандат. За председател беше преизбран Красимир Богданов, замшеф на Врачанския общински съвет. За него заместник беше утвърден председателят на ВМРО Мездра Красимир Тодоров, за секретар Пламен Велев от Враца, а за касиер Павлинка Русева от Роман. В областното ръководство влязоха също председателите на общинските структури в останалите общини, както и този на младежката организация. Контролната комисия оглави секретар касиерът на организацията в Мездра Иван Иванов. Делегатите приеха програма за развитие до местните избори до година, както и декларация адресирана до централното ръководство на ВМРО. Членовете на ВМРО Враца, всички членове, които присъстваха днес на конференция, ни будни родолюбиви българи. И това е хубавото, защото и явно въпреки всичките трусове, които ние преживяваме, все още при нас стоят стойностни хора и продължават да стоят при нас стойностни хора. Дискусията беше ясна, не си решим нашия вътрешен проблем. Фактическото, не юридическото, но фактическото разделение на ВМРО. И това Красимир Каракачанов да поеме отговорността, като подаде оставка и напусне ръководството на ВМРО, няма да има растежът такъв, какъвто ние го очакваме. Даже напротив, мисля, че ще има и по-лоши резултати. В декларацията врачанските комити настояват най-късно до края на тази година да се проведе нов извънреден конгрес на ВМРО, който да гарантира единството на организацията. Останалите искания са представителство от централните ръководни органи на всички региони, разширяване правомощията на Организационния съвет, справедливо разпределение по области на бюджета на организацията и приемане на цялостна идейно-политическа програма, адекватна на съвременната ситуация в обществото. Ние не сме променили позицията си, която заявихме още през лятото на миналата година. Според нас един конгрес на ВМРО, който да гарантира единството и обновлението, е изключително наложителен. За съжаление, на последния конгрес, който се състоя през месец октомври, това нещо не можа да се случи. Обновлението не се състоя и се доведе до фактическо оформяне на две идейни течения, ако ги наречем така, които към момента си взаимодействат в някои посоки, в други си противоречат и да се гарантира единството. Не трябва да се допусне по никакъв начин ВМРО да се разделя, да се разцепва на две паралелни организации.